всички. Добро утро. Добро утро. Обаче най-напред към Антон Чавдаров, за да видим какво още научихме по случая Бобов дол. Добро утро, Тони. Добро утро. Добро утро. Много тежка семейна история с много разногласия и проблеми вътре в семейството е това. Единственото категорично и сигурно, което виждаме, е заснетото на видеоклипа от детето в семейството. От тук насетне обаче идва позицията на майката, която вчера заяви за България ОНР, за колегите от България ОНР. Тя там обясни, че всъщност нищо, кой знае какво не се е случило, че такива проблеми има във всяко семейство, че настоява мъжът и да бъде освободен и че тя никога няма да подаде жалба срещу него. Преди малко обаче разговаряхме с нейната майка, жената, която всъщност е качила клипа в социалните мрежи. Тя пък обясни, че нейната дъщеря е буквално зависима от мъжа, който системно я тормозил. Всеки път, когато се скарали, буквално 2-3 дни след това, той веднага започва да й пише и я увещавал да се съберат отново, както се и случвало. Нека видим какво разказа майката на пребитата жена преди малко. В момента има ограничителна заповед срещу мен и срещу децата. Ето я заповедта, която е все още в сила. Поради твърдението, които майката казва, че не е извършвал насилие, той го извършва, да не кажа всеки дневно, но през ден, така да се каже. За този побой так му бях се приготвила да отида при майка ми, която живее в Дупница. Детето ми извънна първо по телефона, след което аз се опитах да извънна и на нея, и на дъщеря ми, никой не отговаря. Тази ситуация ми е позната, след като никой не отговаря, евентуално има нещо. И в момента, в който тръгнах нагоре, тя ми изпрати клипа и само беше написала «Виж». Това е в момента, в който отидох горе. Той беше доста агресивен и към мене този път, с обиди, които не искам да цитирам. И естествено го помолих да напусне, защото жилището, което живее, е на дъщеря ми, предоставено от мен, му помолих да напусне, че ще извикам полиция. Той си събра багажа и излез. А тя защо не иска да подава жалба? Не мога да я разбера. Любов ли е? Какво е? Според мен е по-скоро някаква зависимост. Не знам. По какъв начин зависим? Защото той знае как да я манипулира. Това е, как да кажа, през 2 месеца ние го изгонваме от жилището, той след, да кажем, ден-два, когато се успокоят нещата, почва да й пише и така нататък. Иска втори шанс, вече ще бъде семейство, няма да бъде така. И така се случват нещата. Просто да остави на мира, нищо не искам друго. Не знам дали ще бъда осъден или нито искам аз да се занимавам вече, да минавам през тия неща, един път минах. Просто искам да я остави на мира и тя да живее спокойно. Тази ограничителна заповед, за която жената чухте да говори, всъщност е издадена през март месец миналата година и през тази една година всъщност, въпреки нея, мъжът и жената са продължавали съвсем доброволно да живеят заедно. Съвсем различна версия за това какво се е случило преди качения в социалните мрежи видеоклип, пък разказа майката на мъжа. Тя разказа, че всъщност тормоз и насилие е имало, но то не е било от мъжа към жената, а от жената към мъжа. Нека видим какво разказа тя, а след това и позицията на районната прокуратура в Кюстендил. Не е случая такъв, както го описвате и как са го таковали. Значи става въпрос за... Те са се скарали нещо. За какво е? Що те са отделно не са при мене? Скарали са се нещо. За какво е? Защо е? Не знам. Обаче заснемано е, в клипа е заснемано само той как я удра, нали, как я удара. Ама всъщност не е версията такава. Версията е такава, че тя му посегнала с нож. Искава да го наръга в корема. Никога не я бил. Никога не я бил. Никога не я бил. При първия мъж тя много ядеше бой. На настоящия момент имаме налични данни по отношение на извършителя или вече обвиняем, че през 2019 година съпругата му е подала едно единствено заявление в районното управление Бобов дол. Нейно настояване, така да кажа, е постановен отказ да се образува досъдебно производство и вследствие на това, че не са събрани доказателства за извършено престъпление от общ характер. Тя се отказала, така ли? Да. Въпросният мъж е осъждан, реабилитиран. Има и едно
наложено наказание по член 78 от наказателния кодекс за извършено престъпление по член 325, алинея 1, а именно хулиганство. Като му е наложено наказание, глоба в размер на 1000 лева. Детето по собствена инициатива е записало клипа с идея да покаже клипа на баба си. Сигнализирани са отдел за крила на детето. Предполагам, че те ще си предприемат техните действия. За момента нямаме данни децата да е наложило извеждането на децата от семейството. И така, много сложна ситуация с много различни гледни точки, в която в крайна сметка се оказва така, че стигаме до абсурдната ситуация, в която прокуратура и полиция се самосезират след жесток клип в социалните мрежи, а пък след това жертвата призовава насилникът и да бъде пуснат на свобода, защото нищо не се е случило. Ние ще продължим да следим всичко това тук в Бобов дол.